Ма ти какво правиш? Нищо, сядам. Сядаш? О, много душата ми се разкъса. Защо? Или тъй като те гледам на просеки, не ми запричаш. Вземай тези пари. Отивай да си купиш дрехи. Кой да прави тези пари? Това нали е нова мода? Кога е станала тая мода? Той да даваш, старото да вземеш. Напросто си ми приличала на маймуна така. На маймуна ли ти заприличах? Марш от тука! Добре, ето отивам си, Не стига, че ни яди парите и ми се правиш на голяма. Аз си отивам. Отиваш ли се? Добре. Щом се отиваш, от мене далеч на Бога близо. Айде! Този в TikTok история пуснал. Чакай да видим. Май ще се прибера вкъщи. Виж какво е написал. На Бога близо, от дявола е далеч. Ще го пребия този пиян дур.